Здравейте, приятели, аз съм Фаш Shadow и сега ще направим един дълъг епизод обаче. Щяхме да играем на Clash of Clans, Clash Royale и Minecraft, но на Clash of Clans не стигна целият клип и затова го изтрих, но не направихме кой знае какво там. Направихме една битка в първото село и една битка във второто. И обяснявах разни неща спокойно, нищо много, не сте изпуснали нищо. И сега смятам да играем нещо на Clash Royale, ще играем битки. И после ще отидем, после ще продължим с Minecraft. Ето виждате, сега смятам да експериментирам с някакви декове. Исках да направя някакъв Siege дек. Това е дек, който имате някоя карта, примерно X-Bow, и трябва да имате други карти, които поне да я пазят. И да пазят, примерно с Mortar също може да има, но аз няма да го ще направя с X-Bow. Или не знам, искам да направя дек, Siege дек обаче. И в този дек, нали, имате избрана карта и трябва да я пазите чрез другите карти, които имате в дека. И тя е основната, тази карта е основната в деката. Само с нея основно биете. Чакате малко, че ми звъннаха. Не може, и за това. Това обаче ще го изрежа от клипа, защото не ми хареса. Ама чувате как ми звъни телефона, така легендарно. Сега чакайте за малко, ще спра клипа на пауза. И после пак ще продължим. Не, няма да го спираме. Охо! Дабъл еликсир драфт батъл. Има някакъв челендж също, сигурно. Сега чакаме и другия да дойде. Дабъл еликсир драфт. Охо, това ще е много готино. Това ще е много готино. С някакъв супер сел от мен. Другият пак Роро е сам. Не, вече сме. Вече сме трима, не можем. Сега смятам да спра клипа и да отида в Minecraft. И чао за... И виждате, сега продължаваме с Minecraft. Смятам да играем Bed Wars. Това е една игра, където вие сте отбор или сам човек, има сам едно състав, където сте сам. И вие сте основно сте с отбор. И в този отбор имате едно лего, с което можете безкрайно да се регенерирате. Но ако ви щупят легото и умрете, това е краят на играта. Има и едни, как да ги нарека, нещо, генератори, които ви дават айтеми, такива блокчета. И с тези блокчета имате един селянин, от който може да купувате от него. И целта е да останете последния отбор в играта. Трябва да шупите леглата на другите отбори или на другия отбор. И да унищожите противник. И да унищожите хората от него. Виждате, сега чакаме. Охо.
О, има китове. Дай да си изваря един кит. Аз съм... Не искам да взема ето този. Да, искам да съм се и тоя кит. Охо, имало съм и. О, да! Вече съм с кит. Ще играя с меч. А какво имам? Литра той. Прави това? Чакай бе, какво правим? Аз съм с някакъв елитра кит. Това е готино. Охохохохох. Ще го натисна. Давай. Ще видя ли този... Лоудинг? Не! Охо! Enemy teams! Аз съм с Word, че... Чакай, това да е ли? Всеки срещу всеки. Сега чакам да стане Defend Your Bed. Ето виждате. Охо! Yes! Аз имам и кит! Сега какво може да направим? Готино, аз избрах кит при това. Имах и някаква елитра. Не знам каква беше тя. Но хора, започваме след 6, 5, 4, 3, 2, 1. Blue team! Охо! Охо! Чакай, аз какво имам? Бигън имам също. Каменен меч и свърз левел 3. Аз за какво ме е той? Generating booster. А за какво е това? Много ми е интересно за какво е това, ама... Айде, после ще разберем. Охо! О, вече са ми буснати нещата. Охо, аз бързо си събрах айтемите, това е интересно. Ще сложим какъвто можем честплейт и такъв начин. Iron chestplate, имаме меч. Охо, дай да съберем малко. Чакайте малко сега. Да се оправим, да видим какво правим и какво взимаме. Кирчица и блокчета и храна. Първо ще ми звънят. Ще спра на пауза за малко. Извинявайте за играта, но ми звънят и не може да спрат. И трябваше да просто да вдигна и да направя нещо. За да прекратят. За да прекрати баба да ми звъни. Не, леглото ми! Ох, добре, чудесно. Видяхте ли? За малко да ми слушат леглото. Ама за това аз съм се подготвил. Сега като това се опитва вече... Добре, коментираха ми. Добре. Сега обаче аз съм подготвен и си взема такива блокчета да заградя леглото си. И да ги видиме дали сега ще го щупят. Миналия път за малко. Но сега ще успея дали сега ще успеят да ми го щупят. Не съм много сигурен. Не съм много... Абе... Той е много нахален. Той е много нахален нещо. Не, леглото ми! Щупи ми леглото тоя сега. Хайде пак, ела. Ще те убия.
Сега тебе те убих. Чакайте, че стана нещо. Върна ме пак. Чакайте, поне да си. Чакай, аз къде съм? Аз в Skywars ли съм? Не знам. Не, сега съм някъде. Аз сигурно съм апдейтнали сървъра. Срам. Survival Games. Fintech Weapon. Това е Survival Games, съм joinал. Defeat enemy players. Да, defeat enemy players. Fight enemies. Stay. Трябва да стоим. С това няма китове. Здрасти. Някакъв си. Какво става сега? Но ето ми е картата. Чакаме. Ние се запълнихме, бе. Ма сега трябва да чакаме. Какъв Алекс тука. Стивън ми си ровя в чест. Стрес след 3 секунди започваме, хора. Някакви турци. Good luck and have fun. Четири, 3, 2, 1. Търнаме. Те са много по-бързи от мене. Това чест никой не е припал. Взимай всичко. Тук веднага ще започнем с трепането. Бегай! И бегай сега! Бегай колкото ти стигат краката. Не са взели всичко. Дълго съм невидим. Бягай да се спасиш. Сега, убил съм всеки, който може да ме пребие мен. Не идвайте, защото ще ви стане лошо. Чакай малко, имам ли някакви блокове въобще? Чакайте малко, че си местим това на му. След 7 минути има детмач. И сега трябва сигурно да си търся айтеми. Охо, честплейт, чудесно. И то айрон честплейт. Ще трябва, честно казано, да си направя броня. Ето как се минава през това. Охо, някой си е намерил такова. Би се. Убийко! Кой сега е номер 1? Охо, и броня си имал мой човек. Охо, имам 2 айрон, чудесно. Сега трябваше да си направя някаква кирка със сигурност. И да си взема на 6 минути от детмача. И сме телепортирани. Ще трябва да се бия с всичките, затова трябва да си намеря хубави айтеми. И тук нагоре какво има? Чакай, това е поводи, от който се върнах. Трябва да съм готов да пребия някой.
те изпипах, мой човек. Ого! Yes! Диамантена! Ого, диамантен меч, диамантена братва! Всичко най-хубаво на света! Диамантен меч, диамантена братва, панталонки за кеф. И запалка, и какво още имаш? И един диамант. Никой няма такива диаманти, бе, хора. Ще ви трябва диаманти, а няма да имате диаманти. На мен ми трябва диаманти, вие няма да имате диаманти. Охо, диамантен меч. Здобих с диамант. О, аз имам сега лапис. Yes. Разрушимост, отблъскване. Не, отблъскване, но... Охо. Чакай, къде не е този меч? Чакай, аз нямам левели. Я лера си, имам лаписа. Направи го нещо. Не можах да го направя. Защото ми трябва левели. Трябват ми левели ми трябват. Ох, чакайте, че сега трябва да... Трябват ми левели ми трябват. Или да намеря някой да го пребия. Те сигурно се трепят всичките сега. Точно в момента сега се трепят някой. Ехо! Има ли някой? Някой? Охо, ровили са. Не. Чакайте малко, сега да оставя някакви айтеми. Това. Не, това ще го оставя и това е тия мечове. Ще оставя, например. Бърва то диамант. Диамант, айде ще си го взема. О, не. Аз мислех, че някой да дойде да ме бие. Фалшива тревога, хора. Така хляб. Ще ми трябва всичко, за да оцелея след тия животни, които ще дойдат върху... Всички се хвърлят върху мене и аз трябва да оцелея. Няма тук никой. Опа, видях някой. Сега отивам да го пребия. Или това е някакъв... Сега още не е дуела, ама като започне дуела сигурно. Не сигурно, а със сигурно ще ни са. Супико! Така шлемче. Какво? Хъзвон да мач. Аз победих мача, те са се пребили всичките. Зато е бил последния. Ученце, дай да го погаля, може ли? Хора, това ще е края на клипа. Надявам се да ви е харесало и моля да се абонирате. Чао!